Проверихме случая успешно, след резултатите. Сега продължаваме да не съм гранична полиция! Без такова са, как ще задържат? Виждам си се просто хората, но че бяха полицаи. Да ми покажете цялата ми фотография. Да ми покажете. Удари с ръцете. Това е Ивана. Далеч не е кажали. Не е кажали. Хора, това беше много странно, защото тази кола другото железо на полицая беше добре. Да. Скоро е бъдеха нещо. На големите реки има лесно. Много други по-малки се сдружават, събират вода и я тикат надолу, за да ги нахранят. Струмица става струмешница. Двете пълнят струма, която преди Бяло море вече е Стримонас. Голямата река не се плаши от суша, само малко изтънява през лятото. Морето все е пълно, носи параходите на гърба си, прави скалите на пясък и пие вода от реките. Човешките животи са като реки. Едни са малки, тесни и рано пресъхват. Тук-там остават вирове с попови лъжички. Спомени от време на изобилие. На други животът е като голяма река. В нея са се влели потоците на предишните поколения. Прадядото оставил земи, лозя и ниви. Бащата отворил дюкян или кръчма, спечелил пари. Синът се хванал занаят, станал ковач, започнал да прави пъчви или каруци. Взел си полука хем померак, хубава и работна, хем донесла от баща си и моти жълтици. Ако не си глупав да отпиеш водата в сухи дерета, да продадеш земя или да се пропиеш, твоята река все ще има сила. Полека-лека реката на капаците пресъхна. Там, където няма гора, дъжд не вали. Къщите клекнаха на земята. Старците се изпратиха един друг до гробището в гората. Останаха две-три баби, прегърбени и криви като дъбовете в пиявичкин дол. Паметника на площада се задуши от брашлян. Орехът го удари гръм и се разцепи на две. После изсъхна. Дъждовете пробиха покрива на Кондаковата къща, наводниха кръчмата и магазина. Понякога от към мазето се чуваше да плаче дете. Сигурно е било удавеното, Хаджи Михайловото. То така си плаче за риската. През пролетта реката отвлече моста и автобусът вече не пътува до това затънтено село. Хората се пръснаха по градищата, децата им заминаха из чуждите земи да пускат там хорени.